Та-та-тон. Добър вечер, ще ви запозная с себе си. Казвам се Християн. На 13 години съм. Мамо, очумен съм. Ще правя клипчета, които се подразбира от Google. Отново добър вечер. Днес нямам тема. Всъщност имам тема. Темата е няма тема. И след като вече 100 пъти ви казах, че нямам тема, ще отговарям фаска. Последният отговорен въпрос, тъй като аз нямам зададени, бах ти forever alone, ще отговоря на вече отговорните въпроси, като ги кажа какви са. Ето тук е последният въпрос. Какво правиш? Да. Как за кокошките? Добре са, да те питат, че им дойдеш на гости, да те покълват по очите. Това вече е цацка. Искам да се похваля. Боже, какви неща дават от тъмблъра. Да ви се похваля. Имам си група. Тя се казва едно да хейт, разраства се добре. Харесванията във Facebook дидактически се увеличиха на 245. И да ви запозная с малко с групата, 3 човека сме. Хората не харесват особено, след като разбрахте вече имам 245 харесвания и то измолени от спращане на линк. Сега за групата. Да. И това е. Друго какво ви интересува. Аз съм извадил. Мамо, имам умение. Свиря на китара, пиано. Рани. Да, абсолютно сега. Разбирам, ако не искате да гледате клипа, но след като ви казвам, че не искате да го гледате, моля, гледайте го, да събира харесвания, гледания, да ми се популяризира канала. Това беше от мен за моето първо дидактическо концентрично видео за нещата в света. Моля, абонирайте се, ако изобщо ви харесало тая простотия. Чао. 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 Чао.